много се вълнувам да бъда тук заедно тази вечер, защото това е първото представяне, първата среща с автор, въобще първото истинско литературно събитие в литературен клуб Перото в НДК. Браво! Наистина е много, много трудно да ви опиша колко се вълнувам от това, че съм тук на това място. От това, че вие сте тук, от това, че сме в Перото, в една сбъдната мечта, която все още, повярвайте ми, не спя по цяла нощ, защото не мога да възприема като сън, все още ми е по някакъв начин. Така че все още я сънувам не, а не толкова отпочиващия сън, който ми е жизненно необходим, но това не да бъде тема. Още по-голямо удоволствие за мен е да приветствам тук един от най-големите писатели, хърватски или босненски, това е въпрос, който искам да задам, защото аз винаги говоря за Миленко Ергович като хърватски писател, но така, това според мен е разговор, който трябва да проведем. Всички знаем, че си роден в Босна. Така че това ще бъде един от въпросите, които аз лично искам да задам като читател. Освен Миленко Ергович, който е тази вечер с нас, за един неформален разговор, за автограф, да си поговорим за литературата, за нещата, които се случват, за красотата от живота, това да бъдеш писател, това да бъдеш читател, това да правиш прекрасните книги, които той оставил зад гърба си. Още по-радостно е, че аз лично не знам да е имало друго такова събитие, когато освен автора, тук присъстват и тримата му преводачи. Може би е имало. Да, на Алдавител Бахари. Абсолютно. Друг много. Е, да. Но тук сред нас са Рада Шарланджиева, Жела Георгиева, Русанка Ляпова. Всяка една от тях няма нужда от представяне. Благодарение на тях най-добрите съвременни сръбски и хърватски автори и не само достигат до нас. Всички сме чели техни преводи и познаваме техните изключителни преводачески умения. Това чудесно срещане между изключителен автор и прекрасни преводачи и чудесни издателства, защото пък също така четирите книги на Миленко Ергович излизат в три издателства, три от най-престижните издателства в България, в Летера, в Жанет 45, Летера е Орехови двори, в Жанет 45 са Мама Леоне и съвсем, съвсем топлата и прясна Сараево Малборо, която даже не знам дали е стигнала до останалите книжарници, но всеки случай тук вие имате възможност да си я закупите заедно с автограф на Миленко Ергович. Не е стигнала. Не е стигнала, ето да, значи само тук и само сега. Само тук и само сега Сараево Малборо. И разбира се, Буик Ривера, която беше може би първата книга, която... Да. Не, не, имам предвид, която излезе на български. А, да, но тя е, говоря за новите издания, да. Която даже мисля, че е малко трудно да се намери, защото е почти изчерпан тиража. Но отново Емануил Видински, главен редактор на издателство Панорама, което е последното трето издателство, за което искам да спомена, донесе от Буик Ривера, така че който я няма, аз, Демек, може да се закупи тази книга, аз, Демек, което ще направя след малко, за да се взема автограф и на четирите книги на Миленко Ергович. Та така, за Миленко Ергович със сигурност голяма част от вас знаят повече. Аз бях чел Мама Леоне единствено, сега този уикенд буквално прочетох Орехови двори и съм все още под изключителното влияние на тази книга. Аз си го написах и в блога ми. За мен тази книга може да бъде сравнена само с Иво Андрич. С уникалното повествование, историите, това проникновено влизане в живота на едно семейство, на хората, на човешкото, което е истински уникално. И както казвам на всички хора, на които говоря за тази книга, след тази книга, въпреки че имам много приятели и хървати, и сърби, и босненци, след тази книга всички неща, които се случиха на Западните Балкани през последните 20 години са ми много по-ясни. Защото
Това е тема, за която с приятелите ми не разговарям. Това е тема, която все още е болезнена. И е много трудно точно това проникване в същината на проблема. Между това, което се случи през тези 20 години. Чрез книгата Орехови двори, мисля, че за всеки един читател, който се докосне до нея, тя ще го докосне и ще проникне истински. За мен това е еманация на емпатията, която дава художествената литература, за да разберем една култура, един народ или един обикновен човек. Орехови двори е нещо прекрасно, наистина. Мама Леоне, това е първата ми среща с Миленко Йергович. Много челна, много силна. Аз съм голям почитател на сръбската и хрватската литература. Знаете, за мен беше наистина откровение да прочета тази и автобиографична книга с разкази, и толкова леко написана и толкова леко четима, с цялата светлина на Далмация и с планините на Босна и още с един истински човешки живот от най-ранно детство до една по-късна възраст, през всички неща, през които минаваме като етапи, като проблеми, като болка, като всичко. За това си е книга на живота в разкази. Разказали в купето на влака. Много интересна така жанр и идея. А и разкази обичам много. Чудесната поредица на Жене 45 с разкази е една от най-хубавите неща, които се е случило в България през последните 20 години. Благодаря на Манова. Наистина. Нева най-вече. И Нева. Да. И така, няма да говоря повече. Това беше от мен. Благодаря ви страшно много, че сте тук. Сега искам да дам думата на... може би на Миленко Йергович. Да каже няколко думи за това как се чувства тук. За себе си и за литературата. Добър дан. Драго ми е, що съм в Софи. Приятно ми е, че съм в София. И... драго ми е, що съм на овако лието място. И ми е приятно, че съм в такова хубаво място. У либералном капитализму ovoliki prostor posvetiti knjigama i čitaocima je znak velike rasipnosti ili velikog bogatstva. Liberalni je socializam da posvetiš jedno takovo prekrasno mjesto na čitateljite i knjigite, jedno rasipno čisto, velike ili za rasipno čisto, или за огромно богатство. И все едно шта е от то двое, я поддържавам и едно и друго. Независимо коя е причината за това, подкрепям едното и другото. За мене, као писца, исто тако невероватно расипно богатство е, што имам три овакве преводителице. За мен като писател също едно такова разсипническо богатство, една такава щедра разсипия е факта, че имам три преводачки. И само се питам, съм ли я то стварно заслужил или е у питанню нека грешка? Само се питам дали реално съм го заслужил или става въпрос за някаква грешка. Ако е и грешка у питанню, я съм задоволен. Дори да става въпрос за грешка, аз съм доволен. U svakom slučaju hvala gospođa Maželi Radi i Rusanki. U svaki slučaj blagodarja na gospođa Žela, na Radi i na Rusanka. Hvala im unatrag, a hvala im nadam se i unaprijed. Blagodarja im sa zadna data, razbira se i sa nadežda za budućnost. Meni je jako važno da moje knjige izlaze na bugarskom jeziku iz nekoliko razloga. За мен е много важно моите книги да излизат на български по няколко причини. Първи и основни разлог е тай, што се ние сви скупа налазимо на Балкану
i što mi svi skupa pripadamo južnoslavenskom kulturnom krugu. Първата причина е това, че ние заедно всички живеем на Балканите и заедно всички принадлежим към един общ южнославянски кръг. Реч Балкан се в европейски езиците главно користи като увреда и псовка. В Западна Европа думата Балкани много често се използва като псовня и като обида. Najgore što se o nekome može reći je da se balkanizirao. Najlošto koje to može da se kaže za nešto je, če to je balkanizirano. A što se tiče južnoslavenskih kultura, za njih je karakteristično da se odriču samih sebe. Onova koje to je karakterno za južnoslavenskite kulturi, to je, če se utričat među si, sami sebe se utričat. Hrvatski nacionalisti kažu da oni uopće nisu Slaveni. Hrvatskite nacionalisti tvrde če te izopšte nisu Slavijani. I da njihova kultura nije Slavenska. I tjahnuta kultura ne je Slavijanska. Srpski nacionalisti su sami sebi dovoljni, oni su veliki Srbi i ne vole ni Hrvate ni Bugare. Srpskite nacionalisti su dovoljni sami od sebe si, te haresa od sebe si i nikogo drugiego, zatova i ne običat nito Hrvati, nito Bulgari. A pretpostavljam da i bugarski nacionalisti imaju neki problem sa južnim Slavenima, među Srbima i među Hrvatima, Crnogorcima i ostalo. A pretpolagam, če i bulgarskite nacionalisti imat problemi s Hrvati, s ostalite južni Slavijani, Hrvati, Srbi, Črnogorci i tako. Ja mislim da je važno da postoji neka svijest o jedinstvenom južnoslavenskom kulturnom prostoru. Аз самия смятам, че е важно да съществува съзнанието за една обща славянска, за една славянска, южнославянска общност. Наши култури са близки, наши езици са близки и наша историческа изкуства са близки. Нашите култури са близки, нашите езици са близки, нашия исторически опит е сходен. I to je sve skupa zapravo mogući izvor nečega pozitivno. I vsičko tova, svojata savkupnost, bi trebalo da bude izvor, istočnik na nešto položitelno. Južnoslovenski narodi su redom mali narodi. Južnoslovenskite narodi sa vsičkite malki narodi. Ne postoji veliki južnoslovenski narod. Njama guljam južnoslovenski narod. Ni velika južnoslovenska kultura. Нито голяма южнославянска култура. Али укупно люди, кои припадају южнославянској култури, је заправо пуно. Они заедно су један велики народ. Но ако ги вземем заедно, купом, те всичките правят един голям южнославянски народ. При томе, супротно оном што мисле националисти, није важно наше antropološko i etničko porijeklo. Važno je naše kulturno porijeklo. I obratno na onova koje tu misljat nacionalistite, važno je ne naše tu antropologično i ušte našije proizhod v antropologičan smisel, a v njegove kulturen smisel. Dakle, nije važno da li je onaj majmun od kojeg smo mi nastali došao iz Turske ili je došao sa Kavkaza ili je došao iz Sjeverne Amerike, nego je važno odakle je naš jezik i na koji način nas naš jezik spaja sa drugim jezicom. Така че не е важно откъде е дошла маймуната, откъде сме произлезли, дали от Кавказието или от... няма значение къде. Това, което е важно, са езиците, нашия общ език. Eto, zapravo sam to htio reći. Svršnost tu vajska da kaže. Može li da čujem prevodačkite kako je da preveždaš Milenko Jergović? Koje što boliš? Te mi mikrofon.
огромно удоволствие да превеждаш Миленко Ергович. И за мен е и огромен сантимент, защото всъщност Сараевско Малборо беше първата книга, която преведох. Това е моя преводачески дебют преди 17 години. Радвам се, че сега отново излезе в редактиран вариант с предговор от Миленко към българските читатели. Радвам се, че никога не съм очаквала, превеждайки Сараевското Малборо, че всъщност ще стана професионален преводач. Щастлива съм от това, че съдбата ми даде този шанс. И благодаря на своите читатели също, че ме го дадоха като шанс. Мама Леоне превеждах наскоро, преди година, с огромно удоволствие. Всъщност Манол Жанет искаше първо да преиздадем Сараевското Малборо, аз му казах, виж какво, така или иначе нея ще преиздадем, ако тя има читатели и така, дай да поднесем нещо ново, защото докато четох Мама Леоне, бях пленена от тази книга, от нейната искреност, непосредственост, от нещата, които тя казва по един невероятно чист и автентичен начин. Мисля, че това, което отличава Миленко Ергович като автор, е точно автентичността на неговия глас. Той никога не звучи преспорено, не звучи изкуствено или измислено. Независимо дали разказва за себе си, за своето семейство или за измислени герои, той стои еднакво плътно за тях. Те са еднакво живи и стоят еднакво истински. Освен това, обичам езика на Миленко Ергович. Той е различен в двете книги, които съм превеждала. В Сараевско Малборо е много по-минималистичен и те разкази са много по-структурирани, писани с стремежа да бъдат кратки и ударни някак, като гранати. Много по-широко и много по-щедро звучат разказите в Мама Леоне, но пък и много по-езиков богати са за мен те, едновременно с изказа на едно дете, без да са инфантилни, без да звучат пресилено, и в същото време и с богатството на два говора, на далматинския и на сараевския. Това за мен беше много приятно и голямо предизвикателство. Това е накратко, което мога да кажа.